приветствате нашите гости. Благодаря ви за микрофона. Първо искам да ви кажа, че съм много щастлив. Освен това е изключително горд, че точно на 5 т.е. символичен юбилей тази конференция за тема репродуктивно здраве се провежда именно в нашия град Бургас. Аз мисля, че това не е случайно и че този форум на практика ще даде един много сериозен тласък на репродуктивната медицина и на всички дейности, свързани с репродуктивното здраве и сексуалното, да се кажем, здраве на българина в този град. Изключително ми хареса това, което сте избрали, море, щастливи и желани детски усмивки. И аз наистина се надявам, че с този рожденски дух, с който сте започнали своята дейност, изключително необходима, изключително полезна и дала вече доста сериозни резултати, включително на държавно ниво. Вие ще направите в България така, че от тези жадувани, от това море от жадувани детски усмивки да прелее в една безконечна симфония от красив и щастлив детски смях. Още веднъж благодаря за това, че провеждате този форум в Бургас и се надявам, че действително ще имате не само успех по отношение на репродуктивната медицина, защото тя е вече факт в България, така или иначе има своя история със своите успехи и неуспехи. Най-важното е, че тя има своето бъдеще и то вече и материално осигурено и ресурсно, но и в цялостен аспект. То е тежък и сложен проблем, наречен репродуктивно здраве. Защото ако в старите философии Един Киркегор нарича това начин за репродукция като на биологично същество, то в съвременен аспект ни трябва да го приемем вече като качество на живота. Благодаря. Искам всички вас да ви поздравя. Първо от мое име и второ от името на Българската асоциация по стерилитет и репродуктивно здраве. На тази асоциация все още съм нейн председател и искам да ви кажа, че изключително съм щастлива да видя толкова много хора в тази зала, защото това значи, че този проблем във всеки един град намира поддръжници и че в близко бъдеще може би стерилитета в България ще бъде лекуван, както във всяка една европейска страна, тъй като имаме право на това. Години наред българина е отделял от джоба си и аз помня годините, когато се плащаше ергенски данък, така че сегашните поколения трябва да получат това, което тяхните баби, бащи и майки са дали на тази държава. А пък това, което ще се създаде от взаимната работа между вас и нас, това са децата, това са бъдещето на България, защото не може да има една просперираща нация без много попълнение във всички нейни области. Благодаря за вниманието. Благодаря за това, че сте всички вие тук. Ако някой от гостите иска също да направи някакво приветствие, моля да заяви своите желания сега. В такъв случай, след като няма други желаещи, предлагам 5-минутна почивка, след което ще продължим с първата презентация на доктор Савов.